Добър вечер! Месец април започна с много слънце, слънчево около и след обяд. Топло време ни очаква и утре. Сутринта температурите в повечето места ще са между 0 и 5 градуса, но през деня ще достигнат много приятни пролетни стойности. Виждате между 18 и 23 градуса, по-низки обаче отново ще останат по Черноморието между 11 и 13 градуса. Ще духа слаб вятър от изток-юго-изток. Атмосферното налягане ще бъде по-високо от средното за месеца и през деня ще се задържи почти без промяна. Слънчево ще бъде времето и в планините вятърът. Там ще е слаб до умерен от юго-исток. Максималната температура на височина 1200 метра ще е 12 градуса, на 2000 метра около 6. И над Балканите утре ще бъде слънчево. След обяд над западните райони ще има временни увеличения на облачността, но само на отделни места в планините за кратко ще превали. Средиземноморски циклон ще определя облачното и дъждовно време над Южна Франция и по-голямата част от Италия, където ще има и гръмотевици. С облаци, но без валежи, ще е над Британските острови, Северна Франция и Бенелюкс. В Германия ще е облачно с превалявания главно над южните райони. Централна Европа ще бъде предимно слънчево. Над Скандинавския полуостров ще е облачно с превалявания от сняг в Норвегия и от дъжд в Швеция. По-късно дъжд ще завали и в Прибалтика. У нас в понеделник през по-голямата част от деня ще се задържи предимно слънчево, но при вечер от югозапад ще се заоблачава. През нощта срещу вторник на места в страната ще превали дъжд. Във вторник над много райони ще се развива купесто дъждовна облачност. Ще има валежи от дъжд в следобедните часове, на места ще са интензивни и с гръмотевици. Ще започне и захлаждане. Дневните температури ще са предимно между 14 и 19 градуса. В сряда след обяд на места отново ще превали и прегърми. Такава е прогнозата за времето. Желая ви приятна вечер!